Благодаря Ви, господин Председателстващ. Уважаеми колеги, уважаема доктор Дариткова, с цялото ми уважение към Вас и към Вашия парламентарен опит, как е възможно да твърдите, че Асоциацията по здравни грижи е изпълнила заложения от Вас и от уважавания от мен доцент Иванов още през далечната 2005 година законопроект, който Вие осъществихте тогава, като през тези 15 години България е загубила 30 000 медицински сестри, които са изтекли в чужбина. Като в момента огромният процент от медицинските сестри в България са в пенсионна възраст. Като те протестират вече цяла година за това, че техните искания, съвсем справедливи, не са удовлетворени. Да казвате, че тази организация си върши работа, че тя се развива, Бога ми, това изобщо не отговаря на истината. И няма кой да ви повярва, освен ръководството на тази организация. Така че, слушайте се в времето, което върви в момента, в проблемите, които то поставя. Иначе ние така ще вървим години напред, ще останем... Вие виждате, в момента се направиха колосални усилия да се отвори отново интензивното отделение на многопрофилната болница за лечение на детски болести. И защо не може да функционира? Защото няма сестри, доктор Дариткова. И то не е проблем само на това отделение. То е проблем на цялата държава. И този проблем идва от това, че организацията, която трябва да защитава интересите, аз не казвам, че само от това идва този проблем, не ги е защитила през тия 15 години. И в това хората виждат, че от тази организация, от нейния похлопак, от нейната фасада, няма никакъв ефект. Така че не бива да се говорят неща, които, за съжаление, през тия 15 години не